защото предстои особени меч, дами и господа, за мафатайските изтребители на въоръжение ВВС. Целта на изтребителите е да се обърнат един към друг за минимално време. Единият тръгва надолу, агресивно, другият също. Никой от двамата няма да се даде лесно. Ситуацията е неутрална. Изтребителите са един срещу друг. Да избяга по някакъв начин. Както виждате, от това си да измъкване няма. Няма измъкване, това сме ние!